защото в противен случай ще има и санкции. Абитуриентските балове започнаха днес и ще продължат до края на месеца, като най-натоварено ще бъде до 28 май. Владислава Тричкова за началото на абитуриентските балове. Благодарим. От края на месеца се връщаме към водещата световна тема. 22 регионални атентати в една от най-големите концертни сгради заедно с Европа Манчестър Арена. Сега включваме Емилия Минчева, която е в Манчестър. Тя е журналист от BBC. Добър вечер, Емилия. Какво се случва в момента в Манчестър? Има ли страх, има ли паника сред хората? Добър вечер. Намираме се буквално на метри от мястото на инцидента от изминалата нощ. Манчестър Арена е точно пред нас. Мястото, където около 10:30 местно време или 12:30 след полунощ в България, близо 22 жертви, 59 загинали. Трагичен инцидент на Манчестър, а и на Великобритания. Можем да си кажем, че първоначалният чувство на солидарност, чувство на съпричастност от хората, живеещи тук, които през нощта отвориха домовете си да се приятят. Пресенце, мамино!